Следва среща с куклата на Байтъню и Димитър Капитана, единственият вентрилоквист у нас. Преди турнето ми с България, репортажът е на Делян Калчи. Димитър Иванов. Куклен актьор по професия, но за разлика от колегите си е единственият вентрилоквист в България. Да си вентрилок означава, най-просто казано, да можеш да говориш без да си движиш устните. Без да си движиш устата. Но всъщност това е доста по-комплексно и сложно, се оказва. Все повече навлизам в дербите. Аз съм скоро, може би от половин година, се опитвам да го практикувам и го практикувам вече. Интересът му към говорещите кукли се появил след като гледал видеа на известния вентролог Джеф Дън. Димитър започва да се обучава онлайн вкъщи, тъй като вече е куклен актьор, успява много лесно да освои техниката на вентрилоквизма. Курсът ти дава само една бегла представа за какво иде реч. Всъщност основната работа е след това сам пред огледалото, сам с куклата, постоянно сам пътуваш с колата, въртиш, репетираш, учиш се да говориш наново. Това е всъщност сложното. Как, откъде трябва да идва звук, дишането е много важно, насочване на внимание, актьор, кукла, гласови характеристики, лип контрол е това нещо, което нали, максимално да не си движиш устните. Така след много практика се ражда идеята за неговия нов най-добър приятел Бай Тъню. Куклата, с която той представлява своето шоу, е изработена от негова близка приятелка сценограф, която скицира и визуализира образа. А зад персонажа и името се крие събирателен образ на извадка от българското общество. Те сърдити чичковци пред блока, които се хулят, нали, гледат да преношто сте събрали тук пред пейката, бе! А Бай Тъню от Станислав, защото за мен това винаги е било странно. В Димитри Врат всички станиславовци, повечето ги наричат Тъню. И да си специфично от моя край, затова реших него. Самият характер на Бай Тъню е доста интересен. Бай Тъню е възгледа, и че ще дойде, чокай малко, и... О, как е? Заедно живеем, трудно, жена много, цирика. Да, Бай Тъню, ти не мога да си водиш посред нощта момичета. Ай, тези момичета, специално твоите, не са много читави. Така ли? Да, така. Хубаво. Друго не можа да измислиш, а? Не успях да измисля друго, да. Ежедневието на Димитър и Бай Тъню е доста скучно и еднообразно, защото се налага да бъдат заедно през по-голямата част на деня. Репетираме много. Вентрологизма изисква много репетиция. С него сме общо взето по 6-7 часа на ден заедно. За съжаление. Да, за съжаление. Аз също не ти харесвам някои черти на характера. Аз на тебе всичките. Какво да направиш? Пред огледалото, записваме се, постоянно следиш, гледаш добре ли е, не е ли добре, добре ли е, не е ли добре, един и същи текст го дъвчиш, мене вече въобще не ми е интересен на моменти текста. Изведнъж това вече като излезеш пред публиката и го направиш, и когато вземе да реагира си кажеш, то било готино. А в момента им предстои нещо, за което и двамата мечтаят от много време. Отиване на турне? Да, започваме турне. Цялата страна? Цялата страна. На 3 октомври стартираме в Пловдив, 4 Асеновград, после вече редица други градове, всичките по-големи и накрая ще приключим тук в София. За съжаление. Да. Той не харесва много София. И софиянците. Всъщност това е първото българско вентрологично шоу. Аз и Бай Тъню, казва се, беше ми столично. Благодарение на социалните мрежи, Бай Тъню вече има доста фенове в цялата страна. И двамата сме много щастливи, не ме хапи. Хич, не много и да го трая вече, обаче. Кода, правиш, договори! Искам да им благодаря на всички фенове на нашата страница, които ни подкрепят. Само заради вас го правим. И аз го правя само заради вас. И ще се надяваме да се видим с тях. Това беше всичко от нас! Делян Кълчев, за здравей, България! Това е финала на Здравей България. Имаме време само да помахаме. Вече чао! Аз и затова ми е на мен. Довиждане!